Втората тениска, това е моделът Time и е с яка мацка. Тук отпред е с същото дизайнче, само в синьо и в сиво там черно някъде. Аз забравих да ви кажа, те са изработени в България, направени са в България. Подходящи са за зимата и за лятото и за всичко, брат. Много са хубави, много хубава материя. Тая тениска я взимах за майка ми, къде я направя подарък, защото и тя гледа съвсем лапите с мен. Не дейте да забравяте да видите и другите тениски, другите модели, плакатите на Сенсей в сайта му се казва Сенсей Лапис Стор. Гледате неговите видеа и моите видеа, гледате и последвайте идолата ми. Да. Това не е платена реклама или нещо, аз просто обожавам Сенсея и му поръчах и тениските и казах пък защо да не направя ревю. За заключение ще вземем мнението на мама, да видим какво мисли за тениските и там. Ще можеш да я облечеш. Ето как стои тениската.